Здравейте, приятели! Аз съм Лора. Аз съм Тони. В България има 39 планини и ние с Тони и Миро решихме да се качим на най-високите им върхове. Списъкът доста се съкрати и е време да качим няколко върха, които са недалеч от София. В това видео ще видите качването на 5 върха, което ще осъществим в рамките на няколко дни, непоследователно. Днес сме тук в село Горочевци или Горочевци, да слагам ударенията на правилните места, за да се качим на най-високия връх на Еловишка планина, който се нарича Плоча. Би трябвало да е приятна разходка, Тони вече е била, така че ще ни води. Хайде! Хайде, Миро! Връх Плоча е висок малко над 1300 метра. Спряхме колата в селото и поехме нагоре. Има табелки, на които пише Връх Плоча, може би са направени от местните хора. Придружавани едно кученце, кръсти го Плочка, момиченце, много е симпатично. Пътеката никак не е стръмна, абстрахирайте се от факта, че се задъхвам. В момента е по-скоро кална, има и трева, нищо, че сме март месец. Както всички знаем, 2022-2023 нямаше зима. Не сме на връх Плоча, а на по-известния, може би, в района връх, който се нарича Мала Курвица. Сега ще се качим след малко на още едно стъпало отгоре. Някой казва, че размера има значение. Няколко крачки. По-късно сме на Голема Курвица. Ето го и върха. Нямаше табелка, която да ни покаже отклонението, но ние въпреки това решихме да дойдем. Дори има паднали клони, сняг. Не е лека работа. Кога казва Тони, че е празника на този връх? Да, един от може би малкото върхове, ако понеже не знам дали има други такива, който си има и ден посветен на него, 2 февруари. Заповядайте. Ако сте си отделили повече време за разходка, може да отидете и до местността Ровините. Хайде, все пак сме тръгнали да качаме връх Плоча. Тони и Миро, Плочка! Къде си Плочка, моето момиче? Къде ли е нашата Плочка? Как да сме на върха без нея? Най-високият връх в Еловишка планина. Плоча. Няма си табела, но въпреки това височината 1329 метра. Един от 39-те планински първенци в България. И ние сме тук. Интересно е, че и Мала и Голема Куровица имаха своите табели, а тук такава липсва, но все пак. Сега задължителните снимки със знамето. Няма как да минем без тях. Капаме набързо и слизаме към колата, защото днес ще качим още един връх. Сега нови снимки ще правим ли? Няма, нали? Аз така си мисля. Но нещо все пак да имам за другите. Ето ни в Раянци. Миро кара около 40 минути и ние с Тони дремнахме леко и още ни се спи. Даже се замислих, трябва ли да се качваме на два върха днес или може само с един, но сме решили да качим най-високия връх в Пенкьовска планина, който се нарича Конски. Кучета ни посрещат, не са толкова дружелюбни, като в предното село, но все пак върха е някъде нагоре, 500 метра денивелация ни очаква. Отново следваме трак,
който сме взели от сайта Trip Journals. И той ни е от голяма помощ, защото тук пътеката не е маркирана. Хайде, заставаме! Или ти ще останеш той? Аз искам да остана тук. Добре. Ти вървиш бързо, ще ни настигнеш. Аз съм по-бавна. О, ай, останали, не знам дали ще тръгна. Да, тежко ще е. О, окей. Ела, човече, утоли жаждата си. Кажи блага дума. Това пише. Познаващето, селата, ракийка, Балкана. Добре, доста изолирани къщи, никой няма в тази горна махала. Това горе-долу би трябвало да бъде половината от разстоянието ни до върха. По-трънливо и има доста разклонения. Възможността човек да се загуби е никъде не е малка. Пак казвам, няма маркировка, така че GPS трака е, може би, айде бе, задължителен. Пенкьовска планина и нейния конски връх. 1187 метра над морска височина, българският трикольор. Прекрасно време, какво може да иска повече човек? Освен задължителните снимки със знамето. Казах ви още в началото на видеото, няма да приключим само с два върха. Ще има още поне три, може би и четири, знам ли. Но сега нещо много задължително след добро ходене в планината. Здраве, този път се е Риан. Нов ден, нов връх. Не далеч сме от предното място, на което качихме последния връх. Намираме се в село Сушица и планината, в която сме в момента, се нарича Кобилска, а нейният най-висок връх – Бели камък. Натам сме се запътили и Чарли е с нас. Тук горе има едно коте на дървото, което издава звуци и го привлича, но въпреки това той ще тръгне с нас. Надявам се. Вече взе сутрешната си баня в тинята, вече е пременен и черен и готов да поеме по пътеката. Нали бе? Готов ли си? Хайде, да вървим! Да, тук пътеката е супер приятна. Зелена е, много е хубава, има и къщи, някои от тях поддържани, тази май не е чак толкова. Няма никъде маркировка, ние сме свалили GPS трак от сайта tripjournal.com. Винаги го ползваме. Много благодарим за траковете. Хайде, че Чарли вече бърза. На връщане няма да има толкова енергия, Чарли. Убедена съм, нали? А? Лодчик.
Няма вода по пътя. Имаше чешмичка там, където оставихме колата. И толкова. Тони, много добри шипки. Даровете на природата. Най-добрия шипка в правила Тебър. Нали? Мале, то наистина. Просто е и върха. Героят е уморен. Айде, Чарли! Вижи! Темпо! Темпо, темпо, боя, диква и за миг не се улитвай. Да, ме ми изглежда чисто там. Как ти струва? Този път ние чакаме Миро и не тичахме. Тук би трябвало да бъде най-високата точка на Кобилска планина, връх Бели камък. Триангулачната пирамидка е тук и котата би следвало да е 1356 метра. Тук виждаме друго написано, Тони. Не знам на кое да се доверим. 1367. Явно зависи от GPS. Объркващо е, даже според други източници, не това е най-високата точка, ами 300-400 метра нататък. Ще посетим и нея. Това се водело стари белеви камък връх. Доста объркващо стана, както и да е. Там ще развеем три багреника. Нашия малък герой. Хайде! Чарли! Хайде, Чарли! Браво! Чувствам по същия начин. Какво си мислиш? Давай! Представям си кепапчета, пържоли. Да ни крепят. Шоп, напред. Салати, напред към победата. Давай, Чарли! Това е върха. Много ентусиазирано го направихме. Най-високата точка в Кобилска планина. Да си призная, не знам колко е високо. Но е най-високото. Така би трябвало. Браво, Тони! Този път успяхме. Браво, Чарли! Дай лапа! Не иска. Добре, де. Сега задължителните снимки за знамето. След това слизаме по възможно най-бързия начин, защото след като се качим на колата ни и чака чопска салата, кебапчета, кифтета, огладняхме. И тиквички. Вземен сме. Гладни сме. Жадни сме. Толкова се надяхме тази седмица да успеем да седнем в прочутата земенска кръчма. Уви. Пак града. Има някакъв, бих го нарекла, кукристи събор, голям фестивал, пълно е с народ, кръчмата се пука по шевовете, хората си хапват сладко-сладко и не помахаме. Така казаха ни, че е зето и пак няма да можем да седим. Така че миража с салати, пържени тиквички, кебапчета, кифтета остава само в нашата фантазия. Чарли, съжалявам, обещах ти кебапче, но не винаги нещата зависят от мен. Какво направихме? Намерихме го в жабрено. Винаги... Това, което нямаше в тебе. Да, винаги е така. След по-лошите неща идват по-хубави. Тук сме в жабрено. Ще ядем кюфтета, ще ядем картофи на салата, пием бира, зеле с месо. Много е хубаво и сме на въздух. Здрави! Нещо габаритите не са същите. Готови сме за излитане в един друг космос, детския. Нов ден, нова планина. Здравейте, приятели, отново! Видеото продължава, почти го забравих, Тони. Вече сме в планината, наречена Гол Бърдо, недалеч от град Радомир. По асфалтов път тесен, живописен и без дупки.
Затова сме без джипката. Ще се качим на първенеца на планината. То не е била там, но от друга пътека, тръгваща от град Перник. Така че, може би, и тази пътека е нова за теб сега. Абсолютно нова. Хайде към пътеката. Би трябвало след час и половина най-много да сме навръх Ветрушка. Славей, хижа, славей! Оставихме колата на паркинга на неработещата хижа Орлите. Пъти свършват там. Поехме нагоре по стръмен склон, който казват някога бил ски писта. Сега наляво има табела, вероятно, почти я разчитам, която ни опътва към нашата крайна цел. Върха! Сме в най-прекрасния сезон, когато живота се е събудил, така е, навсякъде цветове, птички, бръмбари, толкова много растително свежест, благодарение на всички тези дъждове, които се изляха на родна територия цяла пролет. Велико е, много се радвам, че Петрушка! Най-високата точка в Голо Бърдо. Висок е 1158 метра. Ето го! Още един връх! Браво, Тони! Сега задължителните снимки с любимото знаме. Е, Голо Бърдо, това беше. О, не! Имаме една лирична изненада отклонение в същата тази планина. Ето го и нашето лирично отклонение, цветните градини на Голо Бърдо. Тук има просто много красиви цветенца, някои от тях са ендемични видове за Балканския полуостров. И е истински разкош, все едно се намираме в райските градини на земята. Толкова отдавна Тони ни е говорила за това място, мястото с тоалетата. Така ни го представи първи път и нямах търпение да дойдем наистина. Макар и с закъснение, вече сме началото на юни месец. Добре, че пролетта беше по-хладна и дъждовна и ето успяхме да хванем някое друго оле. Прекрасни са! Стига ми само мнене, навдигай, навдигай, барем да не те познавам, познавам, барем да не те познавам, познавам, чия си мари дождения, дождения. Идвахме насам, всъщност тръгнали сме връх да качваме, наистина. Спряни гранична полиция, хората бяха супер любезни и ни казаха да дойдем тук, защото има събор, българо-сръбски. Как да не слушаме полицаите, моля ви, кажете ми. Ето, преди да качим върха сме тук с Тони. Аз изех дюлева ракия за подарък. Аз едно сладко пиперче. И сега е време да качим най-високия връх в Милевска планина, който е ей там, зад нас. И Ренка е също в компанията ни днес, само че ето е тя, и тя си взе пипер в раницата. Време е да качваме, върхове! Силните аплодисменти за всички на Торонто, прекрасни сте!
Отправяме се към село Метухия. Пътя става доста предизвикателен и не случайно сме с джипката на Тони с железна машина. Вкусно с ягодите, но някъде в това безлюдно селце някой човек гърми с нещо. Много гадно се чува. Плана за днес е да се качим на връх Милевец, най-високия в Милевска планина и да завършим този епичен ден в село Еру, където се очаква да изпратим залез, красив надявам се. О, Боже, някой гърми, толкова време вече го прави, че направо ето така съм се напекла. Бързо ще кажа каквото имам да казвам. Там ще има джаз фест и ще е много хубаво и релаксиращо. Преди това трябва да повървим. От село Метухия някъде може би 4-5 км не засякахме точно. С джипа на Тони минавахме по трънлив път, не за лека кола този маршрут, в никакъв случай. И сега сме тук на село Побиен камък. Или Побит камък, както е настоящото му име. Оставихме джипа и тръгваме по пътечката, която е тревиста, пълно е с цветя, с билки. Птички има, разбира се, всякакви животинки жужжат. Много е красиво, истинска идилия. Дори открих диви ягоди. Само ако този господин спре да гърми някъде в далечината, ще мине далеч по-спокойно и релаксиращо. Труден закачване връх ще е. Много изкушения, както каза Тони преди малко, има по пътя. Красиви цветя, природа и озрели горски ягоди. За теб. Искаш да кажа, че закъсняваме и пак сме в колата ли? Възползвахме се и джипа ни помогна още малко по маршрута, но тук оставяме да си почине. Добре работа и на Тони, и на джипката. И сега все пак ще вървим до върха. Хайде, оп! Еха! Как се казва Тони, знаеш ли? Thank you.
кафе, нали? Точно така. Точно така. Всички сме много високи. Доброто ходене в планината трябва да завърши така. Днесния ден беше драматичен лекичко, но само лекичко.